Здравей, ChatGPT, как си? Здрасти. Готов съм да ти помогна с каквото ти трябва. Кажи ми какво те интересува или с какво мога да ти бъда полезен и ще се постарая да ти дам ясни и практически насоки. Разкажи ми за Псалом 19. Псалом 19 описва Божията слава в природата и в закона. Първата част показва как небесата разказват за Бога, а втората описва закона, който е съвършен, прави сърцето радостно и носи мъдрост. Ако искаш по-конкретен анализ или пример, кажи. Да. Добре, ако искаш да задълбочим в конкретен стих, можеш да ми кажеш кой те интересува. Например, 7-ият стих говори за съвършенството на закона, а 14-ият подчертава как думите на устата ти и размишленията ти са угодни пред Бога. Кажи ми къде искаш да се фокусираме. Искам да ми го четеш целия 19 стих. 19 глава. Ще ти прочета целия Псалом 19. Небесата разказват за Божията слава и творението възвестява делото на ръцете му. Ден от ден предава слово, нощ от нощ показва знание. Няма реч, няма думи, чието глас да не се чува. По цялата земя се разнася техният глас, до краищата на света достигат техните думи. В тях той е поставил шатра за слънцето. Той излиза като младоженец от своята стая, радва се като силен човек да бяга пътя си. От края на небето е изходът му, а пътят му до края му. Няма нищо, което да се скрие от топлината му. Законът на Господа е съвършен, връща душата. Свидетелството на Господа е вярно, прави простия мъдър. Заповедите на Господа са прави, радват сърцето. Заповедта на Господа е светлина за очите. Страхът от Господа е чист, стои завинаги. Съдбите на Господа са истина, всичките са праведни. По-ценни са от злато, дори от много чисто злато. По-сладки са от мед, от капките мед от пчели. Слугата ти ги пази, в тях има голяма награда. Кой разбира своите прегрешения? От тайните ми грехове ме очисти. Огради слугата си от гордост, нека не ме владее. Тогава ще бъда порочен и ще съм невинен от голямо престъпление. Нека думите на устата ми и размишленията на сърцето ми да бъдат угодни пред Теб, Господи, моята скала и мой избавител. Това ли беше? Няма за какво. Ако ти трябва нещо друго или искаш да разгледаме още библейски пасажи или теми, кажи ми и ще се фокусирам върху това. Това ли беше? Радвам се, че успях да помогна. Ако Може, имаш още въпроси, може ли още информация? разбира се. Кажи ми точно каква информация търсиш или върху какъв аспект искаш да се спрем. И За ще ти дам 7 конкретно. стих. Разбира се. Ако се сетиш за конкретна тема или аспект, който те вълнува, ще ти Псалом дам насоки. 19, 7 стих. Стих 7 казва, че законът на Господа е съвършен и връща душата. Това означава, че Божият закон има силата да изправя морално и духовно човека, като му дава нова перспектива, вътрешен мир и яснота. Това е практическо напомняне, че когато се довериш на Божиите наставления, те променят твоите приоритети и ти помагат да се върнеш към правилния път. Добре, 8 стих. Стих 8 казва, че свидетелството на Господа е вярно и прави простия мъдър. Това означава, че Божиите свидетелства са надежни и водят дори хора, които нямат много опит, към мъдрост. В практиката това ти дава увереност, че когато разчиташ на Божиите принципи, ти растеш в разбиране и взимаш по-добри решения в живота си. Добре, благодаря много. Чао, ChatGPT. Радвам се, че ти бях полезен. Ако ти трябва нещо в бъдеще, ще съм насреща. Чао и хубав ден!